Заслужил минор на Република България. Работи като майстор-копач от 10 август 1925 година до 31 юли 1957 година. Иван Кръстов, Божил Алев, Александър Бухов, Славчо Аврамов, Спас Илиев. Майстор-крепачите Божин Марков, Гоце Минков, Павел Илиев. Треваджията Марин Пенчев.
Когато беше живо селото, имаше училище за над 700 деца. За съжаление обаче, както обикновено живота се случва, всеко начало си има и край. Така че днес честваме една паметна дата, едно нещо, което беше сърцето, не само, както каза госпожа Ставрева, на село Брежани, то беше сърцето на цялата община, беше най-големият работодател в община Симитли. Може би всеки втори човек от нашата община изкарваше прехраната си, работейки в това предприятие. И радвам се да поздравя тук всички присъстващи и хората, които са дали живота си в рудника, тези, които за мен са абсолютно всички герои. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесни, утешители души истини, живе здесь и сия, изпълняй сокровище благи, жизни подателю при сили сили, очисти от всяка скърба си, блажи души нашия, святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас, святи Боже. Святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас, слава Отцу и Сину и Святому Дух, ныне и присно во веки веков. Амин. Отче наш, иже си на небесех, да светит сия имя Твое, да приде царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даж нам днес, и остави нам долги нашия, яко же и ми оставим дължником нашим, не веди нас в изкушение, но избави нас от лукавого, яко Твое царство, сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Амин. Бог Господь, явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господь, явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господь, явися нам, благословен гради во имя Господне. Ние грешните и изпирените усърдно сега да се притечем към Богородица и да падне пред нея от покаяние. И от дълбочината на душа си извикаме, Владичице, смили се да си ни помогни. Побързай, защото загиваме от множество грехове, да връщи празни Твоите раби, защото Тебе зеничка надежда имаме. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Амин. Святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Се помолим, Господи, помилуй, за да се избавим от всяка скръб, беда и нужда на Господ се помолим. Господи, помилуй, защити, спаси, помилуй, запази ни, Боже, със Твоята благодат. Господи, помилуй, като си спомним с всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна наша Владичица Богородица и присно Дева Мария, нека сами себе си, един други во и цели наш живот, на Христа Бога да отдадем, на Тебе, Господи, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение, на Отца и Сина и Свети Дух, сега и винаги, и във веки веков. Амин. На Господ се помолим, Господи, помилуй, Господи Боже наш, който си велик подпорчески, замисъл, чуден по дела, съдът на всички видими и невидими твари, Ти пази завета си и милостта си към онези, които обичат и спад Твоите победи. Ти приемаш умилите сълзи на всички, които в неволя. Ето защо, за да ни опаси своя вид, Ти си дошъл в област на рад.
сряда с музикална програма на площада. Толкова е приказно и толкова е прекрасно тук. И съм щастлива, че мога да бъда при вас по такъв красив повод. Цели 100 години от мините тук. Едни мини, които са събирали толкова много поколения и са давали поминък на хората. И съм щастлива, че в момента сме заедно и можем да празнуваме този хубав, светъл празник. Благодаря много на всички спомогнали за празника. След малко ще изброя и точните имена, но най-вече благодаря на местния кмет, господин Петю Борисов, за поканата, както и на всички, които сте тук заедно да празнуваме. Една истинска вървода. И сега следва най-романтичният момент в тази песен. Да слушам мъжете. И това е песента "Хорото", знаете на горцето с едно характерно за вашия регион. Сега ще ви се насладя как го танцувате.
strane, da napiša na moja majka, че съм остане.
što ti turija imето ličnane, venalene, imето ličnane, Bog da ubijene, venolene, tvojite stari kumove. Šamšamija jano alperija.
Bilo mi me postano